Спреднете се хубаво и не се стаквайте като идиоти. Чакайте да го позиционира, чакайте, чакайте, чакайте. Мис дирекшените. Тринкет бърт, ей. Не, то за танка не е проблемето, проблем е за останалите. А, добре. Вуйчо, тук играеш Реклес. Какво? Реклес. Няма да го игра, бе, спокойно. Как няма да го играш тук? Тихо, седай. Десин Дикей, обнимайте. И без паника. А, нетко на Фростнова, може би, ако имаш възможност една такова. Мази спелче. Да, стъкнах на първото. Един пропуск. Имам го впреди. Лагва ли, бе? Не. И вака да внимава. Дигнете амонето. Дигам. Петно ще има, внимайте. Дет под боса. Дет индике е под боса. Давам ти, Виктория. Добре. Красно легни. И вака да внимава сред. Ново петно ще има сега, гледайте. Детинг Викей ще има. Да, фърли го. Барабани. Момчета, пасвайте всичко, че е група от. Дет Индикея. Браво, град момчета. Браво.